Отиваме на гости на един много специален Иван. Той е 2 на 9 години, но вече е сред малцината постигнали максимален резултат в тест на международната организация МЕНСА. С него ни среща Рени Христова. Добро утро! Интелектът и интелигентността имат различни тълкования, но все пак международната организация има и начин да измерва тези уж абстрактни понятия. Това е документът от теста на Иван, според който той е постигнал 99%, изключително висока интелигентност. Добро утро, млади господине! Добро утро! Аз ще си държа микрофона. Как предпочитате да си говорим, на ти или на вие? На ти. Хайде на ти. Какво е за теб този документ? За мен този документ... За мен... Радваш ли се, че да, го имаш това? Че имам документ. Беше ли труден този тест? Не, не беше много труден. Колко въпроса бяха? Бяха 20 въпроса. От какво естество? От какво естество? В смисъл, какви бяха? Алгебрични, математически, други? Бяха логически задачи. Теб, имаш ли някой, който много те затрудни? Не. Добре, тук по този документ виждаме една грамота. Тя е от вчера. Да. Къде беше вчера? Вчера бях на турнир по шах. От кога играеш? Играя шах от януари. Добре, можеш ли сега, виждаме там за теб доста други медали. Можеш ли да ни разкажеш за тях? Ето там, където си ги подредил. Да. Да, можеш ли да ни покажеш кой е от вчера? Имаш ли от вчера медал от този турнир по шах? Това ли е? Да. Добре. Другите кои са? Другите медали са по математика, по тенис, по физкултура и... Това никак не е малко. С какво друго се занимаваш? Знам, че езици знаеш. Колко? Да. За сега знам български и английски и сега уча и немски, после руски и после китайски. Така, и от всички неща, с които се занимаваш, спорт, география, математика и така нататък, този ли изпит пред мен са ти беше най-труден или как ще го определиш ти? Този изпит не беше най-трудния. А кой беше? По математика. Но все пак ти с математика се занимаваш от много малък, да. Сам каза. Да, много малък се. Занимавам се с математика от детската. Тук виждаме на бюрото ти доста игри, пъзели, монополи. Каза за шаха, какво друго играеш? Играя и Европа и Дженго. Монополи, пъзели. Дженга, ето тук виждаме под бюрото ти и топката. Да, футбол. Сега да ви представим... Футбол и баскетбол. Абе, човек, Миглена и Пенчо са неговите родители. Има ли Иван нещо, което да не прави? Вие спирате ли го това дете или ви ли го карате да прави толкова много неща? Не, той си избира много занимание. Даже понякога се налага да го спираме, защото... Прекалява. Вие по какъв начин участвате във всичко, което прави? Какво правите с него? Шах? Ритате или не? Най-вече шах. Играеме футбол, когато имам свободно време след работа. Ритаме пред блока. Чуваме, че има интереси към китайския. По принцип, да. Харесва му. Иска да го знае, защото китайския и руския навлизат тепърво в световното пространство и ще бъдат нужни. Има страхотно бъдеще. Какво ще пожелаеш на твоите връзници, на зрителите на BTV? Да учат? Да учат, да четат. Има смисъл, казваш от това? Да. Да, виждаме грамоти, медали, има смисъл. И да участват в състезания и да се пробват, нали, да спечелят. Участвайте, уважаеми зрители, там над леглото му има един надпис: живее се веднъж, но ако се живее правилно и веднъж е достатъчно. Нашия приятел нов Ванката следва този принцип и девиз, така че пожелаваме и на други да опитат. Очевидно успехите са много. Рени, благодаря ти, адмирации за това семейство и браво за Иван, едно много будно дете, който има обаче ясен план в живота. Вие няма какво да